отида да го снимам. Той ще чакай. Чакай, аз къде отивам? Оттам слиза. И оттам слиза. Не е изход. Не е вход. Не е вход. Е там да. Там долу. Изход. Сте табели. То с трабанта да много бързо си намерим место да паркира. Кога паркира? Някаква жена, която сигурно има да го обикаля. Знаеш колко се бъркат жените? 3-4 часа докато Знаеш колко се бъркат жените? Представям си, то мен ми е трудно докато се хвана къде. А пък някаква жена ще се обикаля по нивата. Сега къде да ходим? Те да знам. Център. Да сега по-добре. Ама дали ще има място в центъра отзад? Там при нас може, ако искаш да паркираш. Ходим пеша или ако искаш някъде, да вземем там. О, ма то днес какво плаща? Не знам. Ай, кажи. Писи да ти кажа.